Shut up and sleep with me. Come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep. Йо, здравейте, аз съм Уфрик и днес играем Майнкрафт. Продължавам поредицата. Съжалявам, че не снимах тези дни, но... Пак да, скоро го пусти. Но пусти и така. Но днес ще се реванширам и ще се опитам да направя малко по-дълъг епизод. Не казвам много, казвам малко. Така. Сега ще завършим тук прозорците. Шит, така няма значение. Като не завършим прозорците, поне нека да направим терасата ни. Това е Ultimate Survival, забравих да кажа. В Man vs. Wild. Обърках се. Как се правиш ограда? Нещо такова не беше. Не. Ам, стара. Какво беше? Омага. Майте. Не. Така, една секунда сам да видя. Как беше? Майнкрафт. Така, значи точно. Вау. Тук са елементарно било. Мисля, че толкова ще ни стигне. Сега ще трябва поспим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Е! Тика ръка. Упс. О, даже имам и едно останало гра. Окей, тук е добре стана. Тук после със слава ще направя нещо като навещи. Сега поспим малко. След време е тук и те също ще има доста стълби, додолу сигурно ще водят до не остров, не съм сигурен, това ще го мислим после. Така, да, това тук също трябва да го прави, сега ще го правим. Терасата направихме, така отчеваме в момента. И няма да може, и няма да ползваме това, ще имам вход от тук, който всъщност ще... Не, всъщност него ще ползваме, защото е по-пряк. Да, пясък сега ще събера малко. Да може да направим стъклата, прозорците. Нямам лопата. Аз пълга съм имал. Там тук ще събирам, защото... Не искам водата да ми преча събирам. Не знам, мисля, че и втори епизод изглеждаше някакво тъпо, в смисъл по-малък екран, но надявам се този да не е така. Не знам аз защо, мисля, защото играх Майнкрафт на малък екран. Това няма значение, сега не го играя. Остане нещо такова, ще е изключение. Съжалявам, надявам се не ви пречи. Между другото да си направих някакво. Сега се научих да работя с Cinema 4D. Един прачва ми показа, гледах туториали. И направих едно много яко лого. Не мога сложа да в YouTube, защото е прекалено малко. Мисля, че беше 1020-1080, в YouTube трябва да са 2000 и нещо на 1440. Да се не, нали остане. Ще се опитам. Сложил съм го в портфолиото. Ще оставя и линк. Не знам защото сложил съм едни глупости там, линкове Twitter, Facebook, там на страницата ми в YouTube. Обаче, излезе само Twitter-а. Не знам защо. Ще видя да го оправя. И там ще сложа това. Има един сайт за глупости там. За портфолиота, такива простоти. И там качвам тия глупости. Колко е приятно, като имам кол.
Така имаме желязо, после ще опека пуйките, глупости, мупости, така. През това време, какво може да направим? Така, помисля. Да, вече тук може да продължим с тая глупост. Така да видим да я скоча, където ще ми е удобно. Така, тук ми е добре. Ще е нещо такова, ете. Се е съфърлял. Не съм много добър да слагането е така. О! А, перфектно. Така. Има един много як мод, в който може, примерно както сега гледам на тук, може без да се приближавам да сложа блокче там. То всъщност не се сещам какво беше. Кералис го беше ползвал. Голям съм фен. Голям пич. Не знам, а това малко тъпо стана. Не трябва да е точно тъй. Няма значение, тъй е добре. Тук ще го градя с ограда. До това дърво. Това дърво ще видим какво да го правя. Да видим колко стъкло се е спекло. Перфектно тук. Сега тук ще ни трябват доста. Още едно, две, три, четири, пет. Окей. Да направим стълбите. Не, също ще продължа. Не, там нямам идея какво да правя. Ще помисля след това видео. Защо поделите слагаме там. Ако се чуете това как става, просто задържате десния бутон и минавате през това. През тия глупости там. Упс. Преди с левия бутон може да се отваря. Не, не, не. Тук ще е ей тъй. Хай тъй, шай тук. Кобълстон ще един си харча дървото. Ама той пък кобълстон. Абе, whatever. Ох, големи мъки ще са, като направя това тук. Няма правя стълби от кобълстон, защото... Ай, дева. Ай, шопа, извините. Те, сега тук... Просто не се пече желязото ми. 2, 3, 4, 5. Мисля, че на всяка стъклата са отпуви. Прозорците, да. Сте толкова спускаме, ми са пече. Ми са пече. Какво ще да пека, бе, хора? Те ще излезе си сидя. Ножица. Ножица ще да спре. Пускаме си в желязото. Упс, те тук ще са големи мъки, както казах, докато направя това тук. Сега се фърля. Как не може, не знам. Няма ли някакъв по-лесен начин, бе? Сега тук поне мога да се фърля и там. Каре, whatever. Чакай, че някой за ни дайва малко. Опа! Сега ако не улуча, просто съм бас всякия кърк. Абе, какъв е смисъл да гледам, едва ли нещо важно. Едва ли някой важен човек ме търси. Добре, чуя се как подиолите са навряли тук. Чакайте само да погледна.
кабинете. Тук съм. На брат ми приятелката. Келеша по-малко от мене си има приятелка. Смятай. Всичко ли у мене? Дали си един стак повече? Не, всъщност всичко у мене. Май, сега ще видим. Абе, отдай ми наха 10 минути, бас си майката. Между другото, тук изобщо не е хубаво се живее, ама дай се почнал съм. Не, повече са клас грешни на лапе. Няма как по друг начин. Тъй предполага новите са ми готови. Ап, новите са това. Има супер, имаме си айран. Така сега. Най-важното е кирката. Кирка for life. И брадата също използвам доста. И да се направя ножиците. Хора, чест нямаме. Прашите. Сега ще го направим един, после ще го оправя. Така. Може би е тук къде да е. Упс. Малко лико. Fire fucking kidding. Ако попадна, дали ще се убия? Има един начин да разберем. Я, не се убих. Си взех честа по-важното. Вижте колко дърво съм такова тук съм турил. За просто. Не, просто за никакъв смисъл няма това дърво да е тук. А онова там дед беше. Иначе. Дай, не ми трябваш толкова. Така мисля, че събрахме дърво за втория чест. Ое! Ще имам епик биг чест. Абе само биг ще си имам. О, фак е, имам и чест. Е, той не ми трябва, той не ми трябва. Е, че... Сега... Крафтинг тейбл, да, той ми подвижи на крафтинг тейбл. Един, какво не ми трябва? Така, чуто съзнам късна прос. Да, окей, мисля, че само тия са нещата, които ни вратят. Знаете ли какво сега ще направим? Ще отидем да направим една ферма малко по-нататъка. Сега бях наспал ли. Тук е това всичко, ще го изкопаем. Си имаме ферма. Трябва да чупя нещо, може да падне. Ето. Аз имам ножици. Патентите. Си тук си направи един жълто развъдник. Развъдник. А, ви са стои ли двати? А, така, супер. Ако имах и ограда. Мам, стара, бе. Как почвам си от никъде, бе? Окей. Сега ще нацепим дърва. Както как този епизод ще стане малко по-дългичък. Прави копа си, по-къси ги правим, да може да ги гледат хората, защото аз самия не обичам да гледам някакви супер дълги епизоди. Да и да, с тимбърмът е доста тъпо. Защото може да си чупя къщата тъй. Кое е с непреработано, със и такова дърво. Така. Съберем малко. Ето така.
имаме достатъчно да си направим разни глизотики. Кабел от слушалките ми. Анди деличка. Сам. Не съм стениска. Надразне. Да ми каже някой случайно къде щях се правя фермата. А 20-та минута ще свършваме, какво сме правили, направили. Да, е там. Най-беше. Пред не, там и там е хубаво. Ще трябва да направим един бъкет. Нига не се прави лопаци. Извинете отново за грешката. Ще направим нещо. Такова. Да, ама като ми трябва желязото го няма. Упс. Е, всъщност само една шешота за мен мога да се направя. Така. Тук се чуя дали да го направя и дали да го издълбая. Не, по-добре. Го издълбая. Мале, тук всъщност е хубаво. Да, една така е височина ще. Ще скопая тук и ще го насламе там настрани. Нали да не е някаква скромничка. Между другото, видяхте ли да знака си взел на височилки? Razer Electra. Това е супер. Много са яки. Просто мисля, че пари за такива глезоти не трябва да дадат. Смисъл, чак толкова пари. Ете до 50 ля пари за слушалки, за глупости ще дам. Обаче 130 ля за слушалки. Да речем, смисъл, струват се, да, обаче... Не, не се струват. Смисъл, специално за Razer Electra да се струват. Обаче, ако също купят тия слушалки след... Примерно някакво време... Там... Са щупят просто и тя 130 ля, къде отчат? Дед си ги дал. Сега тук ще изкопаем дърта, си издължим тата е простия. Фермата. Един стак събрахме ли? Даже едва. Да има. Аз не съм от тези, които живеят, нали? Не съм по-често умирам, а това да не ви пречи още рано за енчанти. Така, сега махаем това и това. Дореме това, това. Това. И това. И сега почваме. Първо е така. Да видим сега. Значи хора, нали знаят, че тук вода трябва да има и... Трябва да го направим и тъй, че да може да има. Ама тук и после ще го направим. Значи фермата, примерно. Дайте е добре. Ело, ти е тук. Не сам да я огради колко ще е. Гледам 18 дърт, колко бързо свърши. Сега замислям се направя ново интро. Ще видим, може че го мисля, чудя се. Мързма. Добре. Между другото, търся си някой да играем в някой сервер двамата. Мултиплеер. Кой направи сервера, защото аз ще снимам. Просто не съм сигнала да правя сервера като снимам. Айде е готово, чисто така. Окей, сега да си оправим това дърво тук. Я гледайте, почти два стъкнате. Упс.
Только забрай меня еще. Упс, чекайте. Наряд вас такая, с опимами. Зачем это добра? Докуда станет свет? Чекайте. На сами поеднакви ты. Гейм сочка с опите вас майкет. Окей. Наре 20 минути станах на мал. Както и да е. Това не ни пречи. Да си оградим фермичката. Всъщност, знаете ли как ще е? Е, тая част тук е тези за животни. Ето точно тази част. Ще е само да го измисля как ще е, докъде ще е, колко ще е. Значи мисля това тук да е за животници. Точно те. Това ще е за животници. Това ще е за животници. А ето къде ще направим и другата. Е, бачи лопата. Баклик. Добро се щупи. Значи, утре обещам, ще има нов епизод. Скоро може и да няма. Ай, казвам, защото... Защото ще загазя. Е, прасе. Ела тук, приятелю. Ела, ела. Шш, пешо. Те с кой ядоха, бе? Животни мръсни. Аре, бе, бастун мръсен. Абе, ще ти са... Е, бати прасето на халм. Влизай. Стой там. Стойте. Мърдай. Докато сетя как се правиш финските. Там сиш. Е, бати! Бъй! Как му е толкова стъпо да го измисля, бе? Все едно аз съм го мислил. Е, прасета. Прасета, момчета. Какво ядоха, бе? Не беше пшеница. Аре, беги нататък. Без майките. Приятелко. Айде си мълчай. Айде. Тук е. Тук е. Качи, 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 качи. Ела, ма. Без. Ти ба, ма. Кажи ми сега. Тъпо ли съм, кажи. Айде. Пътри. Без тук. Тук е. Тук е. Качи, качи, качи. Ела, ма. Ела, ела. Тук е, тук е. Тук е. Тук е. Анах ли тако замръсна? Те са знай тук, че и моя собственост това. Да се тя как се правиш Fence Gate. А сега ще ползвам и един праисторически... Epic Fail. Даже мислете и да си сиди. Окей, така е добре. А бе бе, ах, ти жил хуйо. Стой там бе, бай хуй. Е, шш. Кач, кач, кач. Ела да ти ева, майката. Тук е. А бе, буквам пръсен, ела, тук е шит. Полагам, те не мога да минат. Как се взели? Наистина ще трябва да се прави фенсгейт, ама и те ми е по-комфортно да минаем за сега. Добре, вече половин час ще го направим видеото. Докато си направим това. Тук е фермичката. Мисля, аз не съм един никой глупост, само те ще я направим. Да е готов за следващия епизод. Ще я съдим. Тогава аз. Сега даже мисля, че животните като тъпка, като тъпчат отгоре и нищо не може да стане, просто и те го ограждам съзнание, че ферма. Те
Тъй ще видим как да го направим и тук и някъде вода да има, глупости, глупости. Това по дяволите какво е. Така, тук го направим, има животни. Просто толкова са много че. Да, че вам правя скофата и завършвам епизода. Какво е лагер? Какъв си стига да се не ми? Оф, кой ми звъни, бе? Абе, бати хората, и те снят ли си работа, бе? Аз нямам тука, не сега ще дойда. Чакайте, закачим. Така. Извинете ме и сега, и да. Ей, сега. Извинете отново, пак съм тука. Мама търся ми каже, че мога сок в хладилника. Аз си пия даже. Ама айди са. За кого дадоха е? Хуфа да направим. Май. Да. Ник бак ти железото. Много бързо свърши бе. Ще направя двечки. Ой, имам си две кофе. Така, и с това е време да завърша моя епизод. Моля ви се, абонирайте се за мен, харесайте, коментирайте. Нали, subscribe, comment, rate и ако ви харесвам са subscribe-ници, нали, subscribe за мен, ако може. 50 пъти го повторих, мали сега. Някакво да кажа и утре ще кача нов епизод, тогава ще се видим. Еми, айди, чао, туе от мене.